Няколко ползи от това да приоритизираш психичното ти здраве, да започнеш да работиш върху себе си още от днес. Първо, запознаваш се много по-отблизо с това кой си ти и кои са твоите потребности. Сблъскваш се с страховете си и разбираш, че те всъщност не са толкова големи, колкото си представила в началото. Разпознаваш емоциите си и отваряш пространство, в което да можеш да разгърнеш целият този потенциал, който се съдържа в теб. Даваш си ясна сметка за това, че в крайна сметка ние всички сме хора и че нас всички понякога ни боли. Но болката е част от растежа. Тук искам да вметна за тази стара поговорка, че болката е неизбежна, но страданието е въпрос на нашия избор. Така че разграничаването на това, което сме били ние преди и това, което сме към сегашния момент. Ние вече не сме един и същи човек с този, който сме били преди няколко години или преди дори няколко месеца. И